В този видеоклип се представя как се конфигурира IP камера, IPC, в приложението Ruigi RAE, за въвеждане на устройства в системата и отдалечено рестартиране. Откриване на IPC. Свържете мрежовия видеорекордьор, NVR, и IPC към комутатора за изходящ трафик чрез Ethernet кабели. Проверете дали NVR и IPC са правилно захранени. Приложението Ruigi RAE предлага два метода за автоматично откриване на IPC. Първи – откриване на IPC въз основа на нейния трафик. Втори – откриване на IPC въз основа на NVR. След като IPC е свързана с MBS или ES комутатор, приложението Ruigi RAE автоматично открива трафика, изпратен до IPC, и актуализира топологията. Не е необходима допълнителна конфигурация. Под раздела Clients можете да прегледате основна информация за IPC, включително модел, доставчик, IP адрес, MAC адрес и свързан порт на комутатора за изходящ трафик. Отидете на страницата Device Information на комутатора. Докоснете порта, свързан с IPC, за да прегледате статуса на свързване на IPC. Следните изисквания трябва да са изпълнени за автоматично откриване на IPC. Ако IPC не може да бъде открита автоматично, е препоръчително да откриете IPC чрез NVR. Добавете IPC канал в NVR. Проверете дали изображенията, записани от IPC, могат да бъдат показани на NVR. След това отворете приложението Ruigi RAE. Докоснете целевия проект и след това Detect. Изберете раздела Manual. Докоснете Start, за да добавите NVR. Докоснете PSAT NVR. Въведете името на NVR, IP адреса, потребителското име и паролата. Изберете доставчика на NVR. След това докоснете Save. След като NVR се свърже успешно, системата автоматично се връща на страницата Camera List. Всички IPC, асоциирани с NVR, се показват в този списък. Рестартиране на IPC. Докоснете целевия проект и докоснете Detect в горния десен ъгъл. Изчакайте докато не се зареди списъка с камери. Изберете IPC за рестартиране и докоснете Reboot. За да следите този въпрос, коментирайте нашия видеоклип или ни изпратете имейл. Ще се видим в следващия видеоклип.